и си моя Бог. Емануил, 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 и си моя Бог. Завинаги ще ти хваля аз, Исусе, завинаги, Исусе, ще ти хваля аз, о Боже мой. Създал си ме, те познавам, създал си ме, но те обичам, създал си ме, и се покланям на Тебе, Исус. Създал си ме, те познавам, създал си ме, и те обичам, създал си ме, и се покланям на Тебе, Исус. Защото Твоята воля е да съм жив, защото Твоята воля е да съм щастлив. Айде да се усмихнем сега. Защото Твоята воля е да съм с Теб, защото Твоята воля е да съм спасен, защото Твоята воля е да съм жив, защото Твоята воля е да съм щастлив, защото Твоята воля е да съм с Теб, защото Твоята воля е да съм спасен, да съм спасен. Това е Неговата. Колко много трябва да търсим Неговата воля в нашия живот. Алелуя. Колко много трябва да търсим Твоята воля, Господи. С любов, служението маре правенке. С любов, служението маре правенке. Алелуя.
Gökteki Allah'ımız, dir Allah'ımız, sana şükürler olsun baba. Kendimizi teslim ediyoruz senin ellerine. Çünkü senin yanında vardır sonsuz hayat. Ve vafanın ruhtur, hayattır bizim için. İsa Mesih sana şükürler olsun. Allah'ım göster kendini bize, açıklık ver hayatına, sözlerini. Hepimizin bu akşam duamızı, elini, sevginden Allah'ım bize dokunsun bu sevgi. Hayatımızın içine dök kutsallıkta ve yüzünü, ruh yüzünü bize gözüksün. Gözlerimiz açılsın, inanmamız olsun, hayatımız içimizde ve bütün düverimizi sana teslim edelim, verelim Allah'ım. Sana şükürler olsun baba. Ne kadar lazım sana şükür edelim, ne kadar. Örgün uyanıyız, örgün gözlerimiz açılır. Giden insanlar işe, dönüm var işinden, yorgun. Gene de kuvvetleriniz Allah'ım bir işini ergün ve yeni kuvvetle vücudumuzda sen yaşıyorsun. Sen tazelettirsin kuvvetimizi. Sana şükürler olsun. Hasta kardeşlerimizi düzeltirsin, ayağa kaldırırsın ve onlara hayatını verirsin ve onları yaşatırsan. Sana şükürler olsun baba. Sana şükürler olsun. Halleluya. Sağlıkla tevhid et. Gökteki Allah'ımız, merhametli babamız,
и сама мислиш. В името на Исус, на нашия Господ. Халелуя! Благодарим Ти, Татко мой. Благодарим Ти, Господи. Почувствах Божията сила, време на молитва. Почувствах Божията сила, време на молитва. Много пъти от тогас помощ съм намерил аз, кой не взе да ме държи, никой друг само Ти. Много пъти от тогас помощ съм намерил аз, кой не взе да ме държи, никой друг. Много пълно. С любовта си Ти ме дари, със словото си ме спаси. С любовта си Ти ме дари, със словото си ме спаси. Господи, в тези мощни и силни ръце, най-силните на света, най-помазаните, най-чистите, достойни и святи ръце. Разбрахме, че от човека файда няма, човек е кратковременен и пълен със смущение. Човек, каквото и да обещае, не може да го изпълни. Но Ти, Господи, на Тебе Ти имам пълно доверие. Знам, че в най-трудното ми време Ти ще бъдеш до мен и ще протегнеш ръката си, за да ми избавиш от всяко отеснение, за да ми поставиш на своята камера и да ми удара главата си много. Знам, че през всичките ми трудности, изпитани в живота ми, Ти си до мен, Господи, дори през сянката, ако мина, през онази сянка на тъмнината, на смъртната сянка, няма да се обязва, защото Господ е с мен, казва Давид. Аз също го казвам, потвърждавам го. Минал съм през долината на тази мрачна и тъмна сянка, но Ти беше с мен. Ти беше сред долината и Ти осия живота ми, Господи. И сега животът, който го живее го за Тебе, Исусе, чрез вяра и чрез вяра. Аз искам да бъда с Теб, аз искам да бъда в Твоето присъствие, да виждам Твоите чудеса, Боже мой, аз Те обичам Те. Аз искам
Господи. Слава на името Ти, Господи, Всемогъщи. Той е тук да изцелява. Той е тук да освобождава. Той е тук да благословя. Халелуя. Нашите сърца. Той е тук да изцелява. Той е тук да освобождава. Той е тук да благословя нашите сърца. Нов човек съм, Исусе, благодарение на Теб. Нов човек съм, Исусе, новороден заради. Нов човек съм, Исусе, благодарение на Теб. Халелуя. Нов човек съм, Исусе, новороден за небето. Слава на Бога, брати и сестри. Както казахме, че тази вечер ние ще се покланим и ще хвалим Господа. Ние го правим, аз го правя и вие го правите всички. И сега нека да хвалим Господа още малко, ще дадем всеки малко време на малкия да го благослови и след това да си прекараме на чудесно време. Готови ли сте? Слава! Jesiniz var, modellik arkadaşlar. Ayıksınız. Böyle tamam gidelim. Hadi bakalım.
Виждам, че за Бога не сте много така весели. Може би ако сте някъде и на някоя цена, в някое заведение, там ще бъдете по-свободни. Така си мисля аз. Така мисля аз. Не знам за вас. Еркес били кендови. Но, ади салайка фаларза, да им дилевлешки, пастор коноши дилевле, ама беневле души. Бекиде, бидним, бекиде, кюзер, тюрми каза. Сега, ако сте някъде другаде, може би ви ще се радвате повече, защото там има настроение, там има хора от голямото общество. Македония да научаки са, на Сърбия да научаки са, на Америка да научаки са. И си дебекли баш като настроение за научаки. Orada içikine, orada altın insanlar orada hadi söylemeyin daha ne kadar insanlar. Burada sadece inanlar, burada inanç insanlar. Тук са хората, които имат златни сърца, защото имаме един златен Бог, на който ни се покланяме. Burada bir şey görülmek arkadaşlar. Burada göremeyeceğiz bir şey. Bir şey göremeyeceğiz. Burada skromne работи, хубави работи. Burada biz Allah'ımızın. Burada isterseniz bir şey göreceksiniz, ne göreceğiniz? Bir şey görmeyeceğiniz. Allah'ın sözlerini paylaşırız. İsa Mesih'in adını övüyoruz. Başka yok arkadaşlar. Yok da ne yapalım? Meni това ми е удоволствие, мене ме радва това нещо. Онуша, arkadaşlar, внимавайте, Словото казва, който се хвали, Сафия, само ти си вярваш в тази църква. Баш не че с сила. Дай Боже, дай така. Който се хвали с Господа, ма азладна сачилни. Дикили азладнас. Onu şu an dikili dersek şeytanla çekim ileri aha kızanız kapıları çıkacağız. Вижте, за света ние сме много силни. Аз го казвам директно. И църква е гелен, гъккери били митим да чекам дъща. Църква е гелен билен съюз. Капаче, се лече, ще се насърчаваме. Трябва да бъдем силни в духа. Трябва да бъдем силни чрез нашия Господ. Амин казвам на това нещо. А си гене, дишини се да зама. Си гене, насъм. А ги изгарата се добре. Sanki apasız düştüğünüz göklerden bir kişi църква е. Burada gelen insanlar açık yürekli yazım olsun, с настроение. Разбирате ли? С вяра. Има лъзма, има лавачи, позволявам си да говоря тези неща. Хората са много силни на думи. Казва, гене бише и хаят да знам, бише. Сега искам да направя разлика. На тази песен, когато някога пеехме, Анифе, ние не мислихме за хамбургери, палачинки, фирми. Ние не мислихме за пари, за глупости. Ние мислихме за Господа. Аз знам някакъв щърн хваление. Хвалението влязем някакъв сън, аз знам. Трябва да имаш хваление тук на устата си. Да пееш с цялото си сърце. Да възкликваш, да хвалиш Господа, а не просто идваме от дълъг път сме изморени. Bilmem arkadaşlar, bazı insanlar sizden işten mi geliyorlar? Ben görüyorum şimdi kimseyi işlemiyor. Şimdi hepsi de отпуск карает. Виждате ли, ние сме изморени, но духовно сме изморени. Липсва силата. Липсва помазанието. Трябва да сме живи за Христос. Искам да хваля Господа. Искам да се покланям на моя Бог. Искам сърцето ми да бъде живо. Животът, който го живее, да го живее за моя Господ. Трудно е казваше. Демен великола и здравом и бекле sizde birisi istemizdi. Ne bile bekle evleriniz yandı. Bekle altınlarınız yandı zaложено. Bilmi bekle boşlarınız çevremişsiniz zaложено. Ondan mı problemleriniz var? Olamaz bunlar arkadaşlar. Който е жив в духа, жив е в Господа. Поддържайте жизнения си живот вътре в себе си. Şimdi nasıl anlatayım arkadaşlar? İçinizde lazım yangın olsun. Sърцето ви да гори. Гори ли сърцето ви, arkadaşlar? Огън има ли? Хайде гърсете на тежленици. Хайде.
Давайте, покажете ми какъв огън има. Кажи, Али, кажи, аз горя се, Господи. Ревността съм. За църквата ще хода 5 пъти, обаче посадите 20 пъти ще отида. Бъди ревността, кажи. Давай, скачайте. Бъдете ревностни за Бога. Ади ги оремате женица. Я не ими, че ни заатеш. Вече башка бирате жени. Вас не би вълнува много често това нещо. Ме вълнува, казва се. Нека да затворим очите си. Да се молим. Халелуя. Ах, този дявол, как просто омайва хората. Сафия, има ли салфетки да ми дадеш? Дявол, да Господа го самомни. Се казва, сега молете се за вашето семейство, че като виждам така погиват. Къде са семействата ви? Къде са децата ви? Къде са Караша? Няма по-важно от живота, разберете хора. Живота, който трябва да е жизнен вътре в нас. Халелуя, халелуя. Трябва да имаме живот вътре в нас. Живота е да кипи, да кипи. Да кипи живота. Човек съм, Исусе, благодарение на Те. Благодаря Ти, Боже. Нов човек съм, Исусе, новороден за небето. Нов човек съм, благодарете. Ако тази дума не е във вашата уста и във вашата сърца, не разбирам тогава каква ви е пречката. Какво ви пречи да благодарите на Господа? О, за Неговите чудеса, чрез Неговата слава изляни в нашия живот, Господи. Едно прекарано време в Твоя двор е по-скъпо ценно от хиляди други нечестиви светли места, Господи. Това е мястото на нашето свещение в Тебе, святи Господи. И ние Ти благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти за всеки ден за милостта Ти. Благодаря Ти за всеки ден за любовта Ти. Благодаря Ти за всеки ден за изцелението Ти, за здравето в нашия живот, Господи. Благодаря Ти, Боже мой. Длъжен съм да се върна и да Ти благодаря.
изпълнен с Духа Ти, Господи, за да Те обичам, за да Те последвам в вечността, да нямам нещо, което да ми задържа, нещо, което да ме държи далеч от Тебе, Господи. Чисти ми съвършено чрез кръвта Си, Господи. Халелуя. Хвала Те, Боже, аз сега и от все сърце Те величая. Слава името Ти, Господи. Няма като Тебе, Господи. Чуди мене, Господи. Милост ни покажи, Господи. Милост. Когато една дреха е мръсна, трябва да хвърлим в пералната и да сложим препарат, който да изчисти тази дреха. Ами ние чистим, ама петъмто не излиза, Господи. Само кръвта на Исус Христос може да направи това петно да изчезне от живота ни. Да ни промениш, Господи. Премахни всеки дух на сребролюбие. За тези, които мислят само и единствено за пари и само за пари. Това е дух от дявола. Ние трябва да се научим да живеем чрез вяра. Както Словото казва, за утрешния ден иде да мислиш, защото той сам ще се промисли сам за себе си. Ако имате какво да идете и да пиете и какво да обличете, Господ казва, достатъчно ми е. Сребролюбието е корен на всяко зло. Научете се да живеете чрез вяра, да се доверявате на Бога за живота си. Научете се с малкото пари или с многото, които имате, да служите на Господа. Не парите правят настроението и живота в живота, но Неговото присъствие и Неговото помазание. Господи, нуждаем за Твой живот. Нуждаем за Твой живот, Господи, да бъдем изпълнени с живота на Твоето Слово. Да не забравяме, че Господ е този, който ни събужда всяка сутрин и всяка вечер Той ни приспива. Молим Те, Господи, премахни всяко едно затруднение в живота ни, всеки един проблем. Дори не мога да кажа да не сме в изпитание или в трудност, но Господи, ако наистина има такива истински вярващи, които не се занимават с светските глупости и наслади, помогни им, Господи. Сега ще ви изпея една песен. Вярвайте, бе, брати и сестри, вярвайте, бе, вярвайте. Защото Твоята воля е да съм с Теб. Защото Твоята воля е да съм спасен. Защото Твоята воля е да съм жив. Защото Твоята воля е да съм щастлив. Създал си ме, Те познавам. Създал си ме, да Те обичам. Създал си ме, да се покланя на Тебе, Исус. Създал си ме, да Те познавам. Създал си ме, да Те обичам. Създал си ме, да се покланя на Тебе, Исус.
Викай, извикай към Господа. Това е най-силното име на Исус Христос. Емануил, Бог е с нас. Емануил, истина е Бог. Емануил, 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 истина е Бог. Създал си ме да те познавам, създал си ме да те обичам, създал си ме да се покланям на Тебе, Исус. Ела малко насам, ела насам, ела да им покажем на тези хора. Тези хора ми се обичат, те и Господа не обичат. Ела да им покажем как трябва да се обичат. Гелява. Дай ме лето. Създал си ме да те познавам, създал си ме да те обичам, създал си ме да се покланям на Тебе, Исус. Създал си ме да те познавам, създал си ме да те обичам, създал си ме да се покланям на Тебе, Исус. Това е, брати и сестри, което искам да ви покажа. Имайте общение с Бог. Обичайте Бог. Целувайте Бог. Най-сърдечно ви го пожелавам. Да бъдете с Господа. Сега да дадем тук думата на бащата. Ела, мамеко, ела тук, чипа към него. Айде, шива калъчно. Айде се вжам да вода азра да купаре. Айде. Бебе, гели да кажа. Ал микрофон, лъка. Ал микрофон, не мога да го творете. Айде сега, благодарете на Бога, хвалете Господа. Ей се. Слава на Бога, брати и сестри. Бог да ни благослови. Много сме радостни тази вечер, че може така да празнуваме в Божия дом нашият малък рожденик, който ще стана вече една годинка. Бог да го благослови. Наистина, брати и сестри, за нас е голяма радост тази вечер да дойдете, да не уважите, да уважите най-важното Бога и след Бога нас. Благодаря на всеки един от вас тази вечер. Наистина аз вярвам, че вашите молитви ще ни защитат. Вашата наистина вяра, вярвайки в нас, ние наистина ще вървим в Божият път. Ние наистина ще се научим. Ние сме много млади, много неща ще видим, но Бог ще бъде през цялото време с нас. Аз искам така след това да се помолите за нас, за нашето бъдеще, да може ние да растем в Божия дом, брати и сестри. Защото сме само на 25 и на 20 години. Благодарение на Бог, че имаме двама сина, които са дарени от Бог. Да са ми живи и здрави, да са благословени, брати и сестри. Бог има план за всеки един от нас. Той знае утрешния ден, Той знае всичко за нас. Това е благословени да сте, брати и сестри. Наистина, с радост искам да ви благодаря, че наистина сте тук. Наистина благодаря на пастора, благодаря на всеки един от вас, че тази вечер, вярвайки в Бога и вярвайки Словото Му, ние трябва да се молим, да се подкрепиме. Защото Бог казва, молете се едни на други, благославяйте се едни на други, помазвайте се едни на други, ще бъдете силни. Халелуя! И аз вярвам, че с вашите молитви, моето семейство ще бъде силно в Бога.
няма никога да събори, защото нашата нива не е на пясъка, нашата основа, а на канарата в Бога. Халелуя! Севджан! Севджан, дява калм си ли, много си ли? Дява калм. Ама аз едно нещо мога да разбера. Защо казваш, ние сме само на 25 години? Кажи. Защото, брати и сестри, защо го казвам? Сега ще ви го обясня. Защото аз не съжалявам, че съм на 25 години и съм в Божият път. Защо? Защото утре, други ден, ние може да излезем от Божият път наляво, надясно. Защото ние много сме млади брати и сестри. Но вие по-старите, по-бащи, по-майки, родители, вие ще ни обичате с Божията любов. Ще ни подкрепите, защото Божията любов покрива всичките грешни брати и сестри. Аз вярвам... Благодаря. Благодаря за отговора. Това очаквах да чуя. Много правилен и точен отговор. Младите понякога излизат наляво, надясно. Но ние възрастните хора ще ги върнем. Къде ще ги върнем, брати и сестри? В кошарата, в правия път. Слава на Бога. Това ми хареса. Давай сега ми какво ще кажеш Севджа. Севджа, седи, че не до мен. Я кажи сега, какво искаш ти от Господа? Şükür Allah'a kardeşler. Bilirsiniz ben ancak utangaçıyım. Da. Şükür edeyim Allah'ıma. Onun evinde bulunuyuz. Ona iman ediyiz. Ve kovan beraber benim de kızanlarım. Ona iman ediyiz. Onun ileriklerini çalıyoruz. Ona... Konuş. Konuş. Всичко се записва. Ve konuda dediği gibi sizin dualarınız bize sizin dualarınıza hani bizi koruyacak. Sevcan, kaç yaşında evlendin? Söyle, kaç yaşında evlendin? Söyle. 14. Öyle, şükür Allah'ımıza. Başı bize evlenir gibi. Evlenir, 20 yaşında evlenmiyor arkadaşlar. 14. Ama с времето устояха, видяхте ли? Вижте, вземете пример. Таман и ти каза ято на спичуджи, не знам ято. Горе-долу да знаете. Очаква. Значи, бака карнашар, много, когато се женят младите хора, küçük şeyde, biz canlarımız çok sıkılıyor. Dayanacak mı, dayanmayacak mı, güvenecek mi, olacak mı? Ama Sevcan, наистина стана добра съпруга, кизанджия, бакарак, мекода, голяма работа. Акъл, фикирли, ишлекадам, бакър караша, те са само на 25 години. Пожелавам на всички млади хора да последват тяхния пример. Да вземат тяхния пример. Шими, чикила, баскерек, туна, тясно, ама ушкимde bizi tiyarlar akıllı gibi sokacağız dolu yani. Onlar sizden, onlar daha çok gidiyorlar ne olacaksın. Разбираш ли ме? Şükür Allah'a ki var bir pastor burada dayaklı kırık ayağına teşrif опа. Няма страшно. Карнашар, Бог да благослови това семейство. С времето устоях. Но те искат молитва. Да се молим да ги подкрепим. Млади са, зелени са, не разбират, съблазняват се, изкушават се. Дори Словото казва да не бъдат млади, когато ги поставяме, ако трябва да ги поставим като дякони или презвитър в църквата. Но ние ще се молим Бог да ги поправи. Да им пожелаем най-доброто. Вижте какво хубаво дете Господ им подари. Имат един хубав голям син. Аз искам да ви кажа нещо. Възпитавайте децата си в молитвения дом. Bakın kardeşler, bakın Allah'ın emrinde тези деца ще се възпитат, ще растат, ще имат хваление, ще бъдат служители. Öyle yapılır kardeşler. Бог да благослови. Давай, Сержан, продължавай, искаш да кажеш нещо. Кажи, благодаря на Господа. Благодаря на Бог
за моето прекрасно семейство. Благодаря на Бог за моят прекрасен съпруг. Той не е само съпруг, той е баща на и двете ми синове. Слава на Бога. Бъдете благословени, брати и сестри. Добре. Сега искам да ви попитам нещо. Вие обичате ли се? Всеки варно? Меко? Да. Ще ми дели не е йог, няма държавност. Любовта прави семейството здраво. Обединено. Сега, най-важното нещо да им пожелаем, брати и сестри, това е все между нас. Ние искаме тези хора да бъдат с Бога. Това е най-важното нещо. С Бога. С Бога. Извън Бог няма добро. Запомнете го. Ама няма значение възрастта. Без Бога няма живот. Така ли е, Меко? И аз много се радвам, брати и сестри, че тези хора наистина с времето устояха, създадаха семейство, имат си две лица. Тази вечер ние ще се молим за тях. Бог да ги благослови, Бог да ги укрепи, Бог да ги изпълва с живота си и никога крадеца да не доближава до живота им, за да открадва това, което Бог е вложил в тях. Крадеца да стои далеч. В името на Исус дявола да стои далеч. Много от вас, брати и сестри, виждам децата ви къде са. Къде са децата ви? Къде са? Къде са дъщерите ви? Къде са? Искам това да ви кажа, че много е важно да възпитаваме децата си в дома на Бога. Мекото беше на малко, често полетимо тук, карат на църква, брагба, гитме. Обаче той от прозореца промъкна се, влезе, седна каза, дай бен сестра, чук се ви малнахме. Това бяха неговите думи. Айде, аз не че консумажес. Аз съм алды балтай, баша да църква е бърда ихмар. Аз съм алды балтай, наса е парка са на подпалки, баша да кожа директори бърда, урсум бърда и серти кърмална. Не биле много да ги оразават, шини, шок си грала коза, ала се ли корода. Ама Мехмед, мога да кажа за него, че Бог му даде сърце да го обича. Серджан също е една добра съпруга и ние им желаем Бог да ви благослови. Да ви благослови. Сега, тук ние празнуваме рождения ден на твоя прекрасен син. Дай Боже един ден да празнуваме тяхното ръкополагане пред Господа. Кога ще бъдат готови, не знам, брати и сестри. Бог знае. Но един ден ще се радвам Мекото да бъде ръкоположен тук с жена си и да се молим за тях. И Бог да слезе с пълно помазание за служение. Нали така, Серджан? Искаш ли мъжът ти да бъде добър служител? Искаш един ден да бъде пастор? Еремял си младан. Урата съм бе. Одълчак. Би се ли омазерска неща. Но аз се радвам, че все пак молитвата е най-доброто нещо. Най-добрият подарък е молитвата, която можем да дадем, да ги подкрепим. Разбира се, виждате Мекото естествени Серджан. Казват, наляво, надясно излизат, но останете в пътя на Бог, в правия център на Господа. Така че сега какво следва, Меко? Какво? Аз дори не знам какво следва. Какво трябва да се направи в момента? Серджан, сега ли трябва да празнуваме или първо молитвата? Първо молитвата. После какво ще правим? Ще духа ми свистички тук, така ли? После ще идем кюфтета, така ли? Значи обладахме. Аз гледам, мамо, ти ги гледам. Така, ще идем кюфтета, ще да така. Добре, брати и сестри, аз не се раздвоя пълно кардаша. Сега, слушайте внимателно. Слушайте внимателно, няма да се повтаря. Var bu telefonun içinde var öyle kameralar, öyle sistem koyduk. Bütün insanların kalbinde duaları duyuyor. Kim yürekten yapmazsa dua, telefon söyleyecek. Bunu bilesiniz. Normalde който не се моли от сърце, телефон сторе, бана, kulağıma söyleyecek, nasıl gösterecek sizi kim ne yapmış yüreğinde. Onun için yürekten yapma dua. Öyle така не все. Duyacak sizi telefonu. Yalan yok arkadaşlar. Bu arada bu maşina da çok hızlı maşina var. Onun için
Нека сега да се молим, да протегнем ръцете си, да ги благословим, защото това са нашите деца. Това е моят син. Пак канално юре не зе, буси зим чоджунус, буда си зим геренис, буда си томолус. Това са децата ни. Нашите деца, които са повярвали в Исус Христос. Така. Всемогъщи Боже, в името на нашия Бог и Отец ми се молим, за да пребъде Твоята вечност и духовни основи в живота ни. Молим се като едно цялостно семейство да ги опазиш в времето и с времето да се утвърждават в вярата и да се основават на Тебе, Господи, чрез вяра. Молим Те за тях, Словото да говори, че праведният чрез вяра да живее за напред. Моля Ти в тяхния живот да се прославяш, Господи, да разширяваш пределите в тяхните сърца и да основаваш наистина своето силно Божие царство, което да нараства чрез тяхната вяра. Моля Ти, Господи, лукави никога да не може да се докосва до тях и никога да не може по никакъв начин да успява да разваля този брак. Господи, ние се молим за тяхното благоуспяване, благословение, устояване и изцеление в ръката на живият Христос. Боже, щом ние сме с Тебе, щом ние сме в Тебе и вървиме с Тебе, никой не може да ни грабне от Твоята ръка. И аз ги благославям като служител семейството на мекото и на семечан в името на нашия Исус Христос Бог, да ги благослови, святи душе. Моля Те да ги опазиш в живота и в вярата, да ги опазиш като семейство, а кой знае, малко по-късно и като служители. Боже, ни благослави този чудесен син, този принц, който Ти им си дал в тяхния живот. Ние го благославяме в тази една година, той да се развива, да расте и да благословява в жизнено здраве, Господи. Благославяме го в името на Отца, Сина и Святия Дух. И не само тази година, но и следващата и последващата, Господи, децата ни нека растат с пълна мъдрост и благодат. Призовавам Божий Дух да го благослови в съвършено здраве и това дете да израства и да Те познава. Един ден то да бъде призовано към служение и да бъде изкупен в кръвта на Исус Христос и да Те познава, да Те обича и да се покланя на Теб, Господи. В името на Исус Христос благославяме рожденика Боже. В името на Исус ние се молим благодат и сила да бъде върху него, върху този чудесен син и принц в името на Исус, но и върху бащата и майката. Ние желаем Твоето благоволение и благодат. Всичко това ние желаем като църквата в Меделуни в името на Исус Христос. Амин и амин, Господи. Благодарим. Слава на Бога, мили брати и сестри. Сега какво предстои вече? Айде да духаме също. Само една снимка и после всичките деца да дойдат тук да направим някакво случай. Да, аз съм дете. И там виждам играем столици, такива малци кекчета, искам да ви запазите от тях. Кой има запалка? Запалка? Када се съкълна. Кой има запалчици? Пелилни, да. Джигаре верне. Кимидва. Нава? Дай ти запалка, бе. Йок се кълна, ме верен на... Верен запалка. Бери черен чигараш, ни чикарджема. Се кълна, ме верен, бе. Тут жигала да еде. Аз малко си много да чапки. Айде бе, Сман, дай бе. Какво се представи? Давайте, брати и сестри. Алелуя. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Честит рожден ден!
рожден ден насам, честит рожден ден насам, честит рожден ден насам, честит рожден ден насам. Бог да благослови. Бог да благослови за Бог. Така. Айде децата, айде децата. Айде децата, отидете около масата. Айде. Айде, снимайте ги Карашан. Така, елате около масата. Така. Тази снимка след 20 години ще ви покажем, че сте били в църквата. Честит рожден ден насам, честит рожден ден насам, честит рожден ден насам, честит рожден ден насам, честит рожден ден Христо, честит рожден ден Христо, честит рожден ден Христо, ще му купиш ли кола? Шука се по-гласа. Ева хубаво бебе, аз сам човек, Бог да го благослови. Айде, бебе. Бебе, това ли беше? Това е. Това беше. Органите ни, Господи, и във всичко това, което правим, е да Ти благодарим, Господи. Благодарим, че можем да имаме тази храна и тази закуска и общение между нас, вярващите. Благославяме всички брати и сестри и нека всяко добро да бъде в живота ни. В името на Исус Христос. Амин. Сафи, кой е бана краставички? Сега ще ви пее Карашан. Айде, халелуя! Така, почваме да ви насърчаваме Карашан.
şoman Telefonu benden seçekten Dokunma bana Allah'ta inanmıştım kurtuluşumdan Çok sever yaralar Haydi arkadaşlar benden döneme yalan Yaralar Defol benden sen şeytan Dokunma bana Allah'ta inanmıştım Defol benden sen şeytan Dokunma Благодарим Ти, Господи, в името на Исус. Точно şükür Allah'ımıza. Safi Ali de acıktım kaylıkına. Yaparsınlar, bak şimdi köfteler de olmasın hep küçükler, yalvarırım sana. Hep öyle yapıyorsunuz. Hep kenarda bekleyin. Şöyle. Sana şükürler olsun. Boşum nebeto, ispavaš našite srca sa sobom. Ti davaš mi oteka na života, ti jedinstven spasitelju Hriste. Blagoslovenje izdivaš od nebeta, ispavaš našite srca sa sobom. Ще го направим накрая. И даваш ми отека на живота, ти единствен спасителю Христе. Обичам те, Исусе, само те си имам. Не мога без тебе да живея. Обичам те, Исусе, само те си имам. Не мога без тебе да живея. Благодаря ти за милостта голяма, за любовта ти към своите чеда. Аз ще ти служа до края на живота. Благодаря ти, че ти си ме избрал. Afiyet olsun bana kebapçı yiyecek. Bakıyorum, evet olsun, ne verdiyseler onu. Sana şükür olsun baba. Божените благодарим в името на Исус. Айде, kardeşler. Hadi iyi, görmeyesin. Düşünmeyin. Böyle koçu şimdi tuttu bana. Yapma onu. İyi kardeşler.